Ми, най-интересното беше, че хората го приемат много радушно, с много големи надежди, много добре се отнасят с него и той му отговаря, деца вика, с добри игри. Това, което беше излезло в пресата, не знам на какво се дължи, а държах да отида да видя с очите си за какво става въпрос. Оказа се, че и Вакеро, и Александко, и вице-президента на Барселона бяха така добри, учтиви. Срещнахме се, разговарахме, доволни са и от играта му, от израстването му, от аклиматизацията, от начина както се справя вече с езика. И те казват, че по принцип той е един от големите им надежди. Дай Боже да продължи да се развива по същия начин и може да бъде поредния млад футболист на Славия, който играе в европейските клубове. Което е едно от нашите приоритети, да създаваме млади футболисти, които да се утвърждават в нашия футбол и след това да успеят да пробият в Европа и по този начин хем да повишат класата си и дай Боже, заигравайки в националния отбор, най-после да имаме по-добро представяне и на младите национали. Защото ако няма млади футболисти, които да растат в отборите, да се изявяват, ако виждаме последно време, тук гледах 2-3 мача, дори нашия мач ЦСКА, отбор на ЦСКА имаше един българин. Вчера пак гледах един мач, пак имаше 3-4 българи в целия матч. По този начин не можем, няма шанс да направим национален отбор, който да бъде поне на средно европейско ниво. Оставам на страна, че базата и всичко, което е абсолютно задължително, защото това, което видях в Барселона, аз далече съм от мисълта, че може да се мериме или изобщо. То са терени, кампове, начин на възстановяване, зали за занимания, за игра, за посрещане на като идват роднини или родители на гости. Изобщо и в мечтите си не съм си представил, че може да има подобно нещо, но затова този клуб е Барселона. И така като гледаш, поне ти се пълнат очите и можеш да мечтаеш. Затова се радвам, че Мартин така добре се адаптира, играе и хората имат надежда в него. Все пак Барселона не кани кой да е. Сигурно повечето от вас са ходили на стадион извън България. Аз съм ходил на много. Единствени така близки до нашия менталитет съм виждал на мачовете Партизан и Червена звезда, но не на стадиона, извън стадиона. И сега бях на матч Барса и Реал. Реал победи с 4 гола. Нямаше ексцеси, нямаше простоти, нямаше нищо на стадиона. В никакъв случай баските не са по-културни от българите. Заявявам го директно. Но имат държава. И имат закони, които се спазват. Много права сте, като казахте този член. Но това нещо трябва не да се крие полицията и да казва стюардите да се оправят и футболния съюз да вземе решение. Ако сега футболния съюз вземе решение и трябва да накаже нещо ЦСКА, една част от привържениците на ЦСКА ще кажат, ето те искат да ни лишат от шампионската титла, да виждат скрити сили и тем подобни неща.
Тук, както ги има на телевизията, има ги заснемани. Полицията може много лесно да ги установи кои са публично, както казва затвора, 2 години, глоба. Следващия матч. Пепе Рутки. Обаче, колкото пъти казваме, плащаме десетки хиляди левове на полицията, те си седат отвънка, пушат си цигари и гледат вътре сеира. Защо? Аз не обвинявам стоярдите. Стоярдите колко? 20, 30, 50. Какво ще направят с тази тълпа? Нямат закон, няма нещо да са авторизирани да санкционират. Друго е, когато влезне полицията. Преди време, пак е такива, като влезнаха полицията и като ги зашамарат, почват да реват, то леле майко. Защо? Защото след това отиват някакви адвокати и казват, ама той е бил болен и шиас се имал и водна жаба и те като са го ударили, му се влошило състоянието. Ми чих, търсиш ти там, бе, Аланково, да правиш простотиите. Като той е уби 2 момичета, той не си спомнял кой крал колата. Хасан Чинчери крал колата. И това са законите в нашата държава. Утре ще го пуснат, че ходиш си прави пак същите работи. Като влезнат в къщата ти и с оръжие да те грабят, да те убиват, ако ти стреляш по него и го раниш, ти си виновен. Защото он е трябвало първо да стреля, па ако оживееш, можеш ти след това. Така че гледаме всичко от Америка, ама в Америка, ако влезеш в чужда къща, ще ти падне кепето веднага. А тук при нас, малко може да те обере, ама не много. Така че тук е държавата. Когато имаме държава, когато има здрава ръка, когато има един човек от майка роден да удари по маста и да каже утре ще бъде така. Ма ще ли да демонстрира 100 души пред Министерския съвет? Не 100, 100 хиляди да демонстрират. Трябва да се спазва реда в тази държава. Не може да се дават 2 милиона за някакво джендърско парти да ходят със самолети, а децата с 2 милиона аз 2 години ще издържа в школата на Славия. Он е отишъл там да си вее. Защо няма пари? Като отиде на мача с Унгария, някой от вас беше ли? Ако не, поне сте гледали. Стадиони да ти падне капата. Съоръжения, бази, всичко. Е, колко? Унгария е по-голяма държава ли от нас? Море ли има? Планини ли има? Равна като Тепсия няма нищо. Ние имаме всичко. Море, минерални извори, планина, стадиони, здрав народ. Само нямаме някой да удари по масата. Само имаме да се въртат разни той, който дойде и прекъсне уличната престъпност и накара да има ред в тази държава, той ще бъде премиер до живот. Това трябва да се знае. Без значение как се казва. Извинявам. Добре, благодаря ви. Да, заповядайте. Вкарвате ме в един крив кюнец. Не ми е работа аз да казвам какви трябва да бъдат наказанията, защото ставам страна. Не искам да защитавам нито Левски, нито ЦСКА. Аз от публиката на Левски по същия начин бях разочарован. Никога не съм предполагал, че феновете на ЦСКА ще направят това нещо. Никога!
Никога. Не съм предполагал, че при тях може да има такива вандали. И затова е голямото ми разочарование. А какво трябва да бъде наказанието? Ама защо прехвърляте Футболния съюз да ги наказва? Държавата! И държавата не трябва да наказва Гриша Ганчев и футболистите на ЦСКА, а това, тази група наркомани и идиоти, които са там, айде ла моето момченце днеска до управлението. Едно време имаше един месец чукат камъни от охларните, после излизат като пеперутки. А не може по-нежни ли от вас. А не може ли се пак, господин Стефанов, примерно, при крайни случаи, наистина при екстремистски прояви, особено тежки случаи на посегателства, да се отнемат и някакви точки от класирането, от подреждането в таблицата на отбора, макар и 2-3 точки, дори да е символично, но това мисля, че дори и екстремистските фенове ще ги стресне. Значи, тоест трябва да се действа комплексно, може би. Да, но трябва да, да се излезне с започва се първенството и преди началото на първенството ясно и категорично се поставят условията. При вандализъм, при изчупване, при побоища, при бомби, еди какво си, това са наказанията и стриктно да се спазват. А за мачовете Левски ЦСКА, ако няма полиция, вярвайте ми, ако няма здрава ръка, аз не бих пратил детето си на този матч. Това е така примислено вече решение. Нали не е в резултат на някакъв ефект, емоция? И какъв по-малък резултат, като ти потрошат? Ето бе, господа. Не го казвам емоционално. Не, не го казвам емоционално. Ама сега ще, така, ще бъде 100 сега лева, ще струва билета. Сега ще ти покажа нещо друго. Искам само да видите и на вас, господа, с... да видите на какво прилича стадион Славия. Седемо, че е минал някакъв ураган. Не, ако мога да видят, виждаш ли ти? Да. А, да. Приятна работа. Не, а? Просто... Ако можете да го видите, да това прилича. Аз вчера гледах кадри. 1300 седалки. Напечелившите честито. Така, моето момиче. Моля? Пана! Тия за закачване. Абе, все едно, че е видал това урагана Катрин ли беше? Какъв беше? И това е... Сега Гриша Ганчев какво да направи? Да отиде да застане като Раймонда Диен отпред и да казва спрете ли? Не може. То немаше го тук в главата първите 7 години липсват ли ти, нашмъркан ли си като прасе и отиваш на стадиона не да гледаш матч, а да чупиш и да трошиш, защото това, което аз видях, млади момчета, не повече от 17-18 годишни, качваха и трошеха, взимаха, хвърляха и палеха. И това нещо... искат някой да му убеди, че не може полицията да го хване така, айде, за малко ела, че ми трябваш, и като приберат 5-6, те са една група, и те бяха почти на едно место, и се изместваха и чупеха на другите редове. Ето и мача ЦСКА. Ето тук, има ли чурбари? Има, 100%, не може да не. Първия гол беше отменен за неправилно дишане. Ако някой ми каже защо беше отменен, защото нашия футболист пречел на вратаря. Ами, господа, всеки един, който стреля
във вратата, пред него винаги има по 5-6 души футболисти, значи всички голове да се отменят, защото все некой ще му пречи на вратата. Нито е докоснато в наш футболист. Отклонява се от футболист на ЦСКА топката. Явно се вижда. Камерата 5 пъти го гледах. Фронтално. Футболиста на ЦСКА е преди нашия, ако гледаш към камерата. И от неговото рамо се отклонява и влиза. И го подвежда вратаря. Значи изобщо да няма футболисти на Славия там, трябва някъде да са зад центъра, за да е... И то е един и същи едно недоразумение, Лозев от Русе. Така отмени гола в Арда. Трети гол не отмени. Ако трябва да се вземе отношение, трябва да се вземе към такива съдии, които са сложени там на вара и сега вече се размива отговорността. Преди време главният съдия си носеше отговорност, защото отсъдил това или това. Сега главният вика, обадиха ми се в слушалките, вари ми казаха да отмена гола. Вара вика, ама ние му казахме той да прецени. Сега даваме допълнителни пари за никаква работа. И винаги сме от тази страна, нали знаеш, коя? На приема. Да. На приема предавателното. Така че аз лично по никакъв начин не съм съгласен с това, че главният съдия трябва да се съобразява с това, което му казва ВАР. Те могат да си дадат мнението, но решението трябва да бъде на главния съдия. Защото край на краищата по-добре да нема главен. Да има ВАР, да си гледат мача от будката, да си играят. Има ли гол? Да, нема. Продължавай. Гол е. И ще спестиме пари от съдийски. Да седат байрактарите от едната и от другата страна, има засада, няма засада и това е. Това е решение на треньорското ръководство. Гошо Петков прави още по-здрави мачове. Ако говориме Светли Вуцов има история от 2 години, Гошо Петков от 27-8. 32, да. Така че за този матч ни трябваше един човек, който да бъде тарикат. И ако това момче е от Русе, не си беше плюло на сурата и да отмени гола. Тогава гол ще влезе не. Абе, да го бехме изкарали до 75-та, но там го оставам на него. Що, не вярвате? Не. Да, малко и примерявам. Дали, айде, десетки. Еби, аз смятам, че Светлио трябваше малко да си поеме въздух, защото му се събраха доста мачове. Направи някои грешки, в никакъв случай не са фатални и в никакъв случай не се отразяват на бъдещето му. Но сега предстоят мачове, на които трябва изцяло да бъде отдаден и да си прави сметка. Гостуване в Стара Загора, Локо Пловдив, все преки съперници за по-предни позиции. Септември. Така че
Да, наистина заставането на вратата на Гошо Петков не толкова защото е Гошо Петков, а защото е на 47 години. Това попали. Но мога да... Не знам. Гошо Петков нямаше вина за нито един от головете. Този, който трябваше да пази за спана първия гол, а за втория гол и ти да беше на... И ти щеше да го вкараш. Беше на тикьор чорчи, само да бутнеш вътре и да влезе. Но случва се.